Имате ли вие такива лозарски ножици? Вероятно да, защото това е класически модел, който все още се използва в много домакинства. През годините съм използвал много модели на лозарски ножици, всяка със своите предимства и недостатъци. И в това видео ще ви споделя моя опит с тях. Ще ви направя една кратка демонстрация и ще ви покажа защо въпреки това разнообразие си купих ето този модел, който все още стои неразопакован и нямам търпение да го пробвам и да ви го покажа. Този първия модел го наследих от дядо ми, който ми научи и на резидба. Помня първите си опити с тях, които само след половин час работа ръцете ми изтръпваха целите. Тежки са, но все пак са здрави като танк. Все още виждам този модел да се продава по магазините и много хора, когато го разглеждат, казват: ето това са истинските лозарски ножици. Ако имате предвид, че са изцяло метални, да, наистина са истински, но в момента имате такова голямо разнообразие, че никога не бих си купил и не бих работил отново с този модел. Те имат сантиментална стойност за мен, но в практиката лекотата на рязане е много по-важна, така че продължавам с следващите си модели. Този модел го купих от една голяма търговска верига. Струваха само 6 лева и когато ги видях, помислих, че ще се счупят още на третата пръчка, но реших да ги изпробвам и наистина останах приятно изненадан. Оказаха се много леки, удобни и режеха с лекота. И до ден днешен се чудя как един толкова бюджетен вариант може да върши толкова добра работа. Ако започвате сега с лозарството или просто вкъщи имате няколко лози и няколко рози, отново бих ви препоръчал точно този модел. Тук дойде и момента, в който се сблъсках с действителността. Един приятел ми донесе неговия модел, доста по-скъп. Бях сигурен, че моите са по-добри. Наистина режиха отлично. Реших да ги сравним. Още от първия опит усетих разликата, докато моите изискваха малко повече натиск. Неговите минаваха през пръчките като през масло. Нямаше какво да кажа, разликата беше осезаема, но все още бях сигурен, че цената наистина не определя качеството. И затова, когато отидах да си закупя този модел, в магазина видях ето този. На външен вид изглеждаше дори по-добре, а цената му беше в пъти по-ниска. Реших, разбира се, да взема него и да докажа на моя колега, че тези са по-добри. И тогава разбрах, че цената наистина има значение понякога. Изглеждат по същия начин, но изискват страшно много усилия да се реже с тях. Това тук остана моя фаворит за много дълго време. Удобни дръжки. Толкова ги харесах, че започнах да ги препоръчвам на всички. Ако сте гледали предишните ми видеа за резидба и присаждане, със сигурност сте ги видяли в почти всичките от тях. Толкова са остри, че дори започнах да присаждам и лозите си с тях, без да използвам ножче за присаждане. С тях мога да режа цял ден, без почти ръката ми да се измори. Много жалко, че почти вече не се намират. Не знам каква е причината, може би са спряни от производство.
започнаха ето този, следващия модел, и много мои познати си купиха от него. На същата фирма, много по-големи дръжки, много по-тежки и много, въпреки това, е нужно много повече усилия при рязането. Не знам каква е причината. Така че ако решите да си вземете от този модел, задължително от по-малките. Това е моят съвет към вас. И естествено, ако намерите все още някъде да се продава, дойде ред и на най-скъпия ми модел. Класически лозарски ножици, които се използват от топ лозарите в целия свят. Много отдавна ми бяхте писали в коментарите, че трябва да започна да режа с такива ножици, но въпреки това бях толкова силно убеден, че този модел е ненадминат. Не си ги купих, докато не ги получих като подарък. Наистина нямах търпение да ги пробвам и да ги тествам. Останах приятно изненадан точно от удобството на дръжките. И ето тези гумички тук, които след отрязване много плавно спират, без да ти причиняват болка в ръката. Също голямо удобство е механизма за затваряне, защото когато приключим с резидбата, много лесно, ето така, с едната ръка си ги затваряме. Нямах търпение да си похваля на един мой съсед, който, очудващо за мен, винаги режеше своите лози ето с този модел, който лично на мен ми изглеждаше адски смешен. Занесах му ги, за да се похваля. След като ги пробва, той ми отговори: сега вземи моите и пробвай как се режи с тях. И наистина останах доста учуден. Ето с тези ножици, лозовите, а и дървените пръчки се режиха толкова по-лесно, отколкото ето този скъп модел. Изключително неудобни дръжки, изключително малки, дръжките се впиват в ръката, изключително неудобна затварячка, защото винаги трябва да използваш двете си ръце, за да ги затвориш. Изключително неудобство, че можеш да се ощипиш така с дръжките по всяко едно време, но въпреки това режат убийствено много. Каза ми, намери ме ето такива. Нямаше как да ни потърся точно този модел, който действително не си знае годините. Разбира се, нямаше го никъде по магазините и единственото, което открих подобно на този модел, бяха ето тези японски ножици, които между другото са доста бюджетна покупка. Купих ги, за да ги тествам и наистина останах много впечатлен. Това, което лично на мен много ми харесва, е остротата и на двата върха, защото особено когато режем асма, ни е нужно да си помъшваме и да режем чеповете доста трудно достъпни места. Изключително плавно режат и, както виждате, абсолютно същите неудобства като този модел. Гумичката, с която се затварят, винаги трябва да използваме и другата ръка преди да ги приберем в кобура. Тесните дръжчици, въпреки че тук са облечени с гумичка и са доста по-удобни, нямаше как, разбира се, да не потърся и други модели на тази марка. Тогава попаднах на ето този модел. Ще ви оставя линкове отдолу в
описанието на видеото, ако желаете, откъде може да си закупите всеки един от тези модели. Но лично аз нямам търпение сега да пробвам тези, защото, както виждате, имат удобен механизъм за заключване. Също имат гумен стопер. Изключително леки, надявам се и здрави, все пак са японски. Изключително остър връх. И това, което най-ми допадна, е дръжките, които много приличат на тези от най-скъпия ми модел. Сега ще направим и една кратка демонстрация. Все още режат, разбира се, само че точно момента, в който отрязваме пръчката, създава такъв натиск върху ръката, че наистина е доста неприятен и след половин час работа ръцете ни започват да изтръпват, въпреки че са здрави като танк и са изпускани много пъти от асмата. Продължавам с следващия модел. Доста са се поизхабили. Доста трудно са започнали да режат. Не съм ги ползвал много отдавна. Вижте как се разминават и не могат да отрежат и мустачето. Въпреки това струваха само 6 лева, както ви казах, и много години работих точно с този модел. Бюджетният вариант на любимите ми. Започнали са и те да се разминават. Може би искат ремонт, но няма да получат. Искам да ви покажа любимия ми модел. Виждате ли? Страхотни са. Гумичката вече им се преплескала и е паднала от толкова много работа. Другото, което започна много да ме дразни в тях, е механизма за затваряне. Доста трудно работи и след едно лозе, което трябваше да орежа за един ден, бях получил мазол точно ето тук, не на ръцете от ножицата, а на пръста, с който постоянно ги затварях и ги отварях. Другия недостатък е, че тук са толкова дебели, че много трудно ще си намерите подходящ кобур, в който може да ги съберете. Големия вариант на същите ножици. Един мой приятел си ги купи и ми даде да ви ги демонстрирам. Интересното е, че след като ги купи, му се наложи да ги даде на професионален точилар да ги наточи, защото още от магазина, когато ги взе, не можеха да режат. Сега след заточването режат доста добре, но въпреки големите си дръжки, наистина се усеща много. Трябва да с много голям натиск да режете. Механизма тук все още върви плавно, въпреки че заяжда още сега от началото. Ето ги и тези. Очудващо, че само след една година се изхабиха доста. Също така не ми допада и факта, че тази долната челюст не е достатъчно остра. И както вече ви казах, много трудно се промушва на ето такива
тесни места, където трябва да се отрежи. Доста скъпи ножици и наистина, не знам, в бързината, ако срежем с тях някой тел, може би ще съжаляваме дълго време. Няма как да ни ви покажа и ножиците на съседа ми. Вижте само колко много телове са срязали през годините. И въпреки това режат изключително добре. Първия японски вариант. Между другото, виждали сте ги в края на едно от последните ми видеа. Там ги тествах за първи път и тази година орязах доста асми с тях. Вижте само за какво става въпрос. Страхотен ряз, но нямат буферна гумичка и дръжките са доста малки. Вижте, докато режем, този пръст няма място за него на дръжката, а остава тук отпред. И другия им недостатък, както вече казах, е, че трябва да използваме двете ръце, за да ги затваряме. А сега нямам търпение да пробвам и новата японска ножица. Справя се страхотно. Ето, влиза и на най-трудно достъпните места. Искам да ви кажа, че винаги чета и отговарям на всички коментари, така че ако имате някакви въпроси, свързани с някои от моделите на лозарски ножици, които съм използвал, или някои въпроси свързани с лозарството, не се притеснявайте да ми пишете, а аз ще ви отговоря в рамките още на същия ден. И така, след години тестване и безброй опити, мога да кажа, че най-добрите лозарски ножици са тези, които идеално пасват на вашите ръце и режат с лекота, без да ви причиняват наранявания и мазоли. Ако видеото ми ви е било полезно, дайте му един палец нагоре. Както вече ви казах, линкове към откъде може да се закупите всички тези модели ще ви оставя отдолу в описанието на видеото. А с вас ще се видим в следващото ми видео. До скоро!